Още 200 лайка. Ето, момичето, искаш ли да си говорите, аз да се махнам? Ами да, вие къде си сега в момента? Ами аз съм просто... Сега види, падаш си по жени или падаш си по педераси? Аз по всяко, по всичко се пада, брат. Значи може да не беше и двамата. Да, мога, да. Добре, мерси, намерихме го човека. Откъде си, ние имаме кола, можем да дойдеме. Не, няма да ти кажа къде са. Еми тогава как ще не е беш, бе, господине? Ами тук само на камерата. На камерата не мога. Искам да дойдам във вашия град, просто на хотел, отивам на хотел. И с теб се пляскаме в хотела. Не, няма да стане. Ами ако искате, може и по камерата да стане. Ами хубаво, покажи ми нещо. Еми давай малко, възбуждай ми, изкарай язика, така нещо. Дай да видим твоето момиче, мога ли да покажем? Ами аз ще я съблечем чисто нагола и аз ще ти го разширам моето черно дупе циганско. Просто изкарайте малко язика, господине. Айде, Зоки. Браво, Зоки Фаци. Хубаво. Вака малко, Зоки Фаци. Вака. Браво, Зоки. Браво. Браво, Зоки. Какво искате сега да видите? Вие българи ли сте? Ми да, съм македонец, тя е българка. Дай да видим циската. Цискате ли искате, Зоки? Да. Добре, Зоки. Ето, Зоки. Харесва ли ви, Зоки? Да. Ето го и дупето. Ай! Олеле! Може ли да ми правите пу курво натурална, плувайте ми ga замоля, бе. Ту, мама ти да е вашата щашива муза. Дай! Пцувай! Бъди мърсен, копеле, Зоки! Бъди мърсен! Ходе, кульно, ще го туря влеза направо... Кажи ми, ох, Котио, кажи ми! Ох, Котио, събуй сега ще да ти го туря вътре в гъза. Да, Мило, да! Пога ще се съблечам, Мило? Хубаво ли ти става, Мило? Дали имам готин гъс, Мило? Имам ли... Не да го показваш хуя! Хуя не да ми го показваш, ще станам агресивен. Искам само лицето да ти гледам, добре ли? Добре. Хуя не дей да го показваш. Съгласен, копеле? Да. Добре, Зоки, добре, Зоки. Кажи, аз съм Зоки Фаци. Кажи така. Слушай, няма... Добре.